В синият ъгъл на ринга е бойца от град София с основа спортбокс, любителя на бойните спортове, който тренира усилен от долги години. Моля, приветствайте Весин Крайче! Червеният ъгъл е националният състезател по борба, който тренира ММА в една от най-добрите школи света London Shoot Fighters. 105 кг боец от град Сандански, Кирил Хаджийски! Рефер на двобоя Георги Шишков. Ръцете горе, господин Шишков. Шишков! Миша! Секунди игра с задушаване. Е боеца от град Сандански.